Ловеч е един от най-красивите и забележителни градове в България. Дали заради своята многовековна история и археологически паметници, съхранени и до днес, дали заради най-важните исторически събития, случили се точно там, в Ловеч, и безкрайно скъпи и свидни за всеки българин, дали заради прекрасните природни условия или просто заради морето от люляци през май, или заради всичко това. Къща за гости Стария Ловеч е разположена в най-привлекателната част на града, в архитектурно-историческия резерват Вароша, в близост до църквата Успение Богородично, под средновековната крепост Хисаря, до покрития мост на Кольофичето, музея на Васил Левски, етнографския комплекс, градската художествена галерия и едновременно с това на стотина метра от центъра на града. Стария Ловеч е една от най-старите къщи в Ловеч. Има почти 200 годишна история. Построена в началото на 19 век, тя носи всички характерни особености на балканската възрожденска архитектура. Домакините, които сърдечно ще ви посрещнат, Детелина и Димитър Лалеви, са успели да я реновират с големи инвестиции, време, труд и най-вече с вкус. Максимално е запазено и съхранено всичко ценно и автентично в къщата до най-малкия детайл. За необходимото надстрояване са ползвани оригинални образци. В архитектурата, екстериора и интериора са използвани основно материалите на старите майстори – дърво, камък и ковано желязо. Предметите от ковано желязо са изработени от майстор на ловешката задруга – Цветан Средков. Всички мебели в къщата са от масивно дърво, дъб и ясен. Дървената пластика в механата е изпълнена от скулптора Александър Иванов. Атмосферата на автентичност и закачлив поглед назад във времето се поддържа от снимки на Ловеч преди десетилетия. Механата е на разположение на гостите, съоръжена е с камина, със собствен санитарен възел и изключително добре оборудвана кухня. За гостите е и барбекюто в двора на къщата. Механата е удобна за празнуване на всякакви семейни и бизнес тържества. Капацитетът е до 25 човека. Хотелската част на къщата за гости Стария Ловеч е представена от елегантни и комфортно обзаведени стаи с общ капацитет до 10 човека. Обзавеждането им следва цялостната концепция за близост до естетиката на по-стари времена и едновременно с това не са пренебрегнати претенциите и на съвременния турист. Всички стаи са оборудвани със собствен санитарен възел, кабелна телевизия, климатик и интернет. В две от стаите се открива прекрасна гледка към града. Приятно впечатление прави изрядната чистота навсякъде, с което къща за гости Стария Ловеч изпълнява най-важния критерий, особено сред взискателните европейски туристи. Цените за наемане на цялата къща или ползване при хотелиерски условия пък са приемливи и за българските туристи. Дори са съобразени с стандартите на командировъчни разходи за нощувка. Домакините на къщата ползват чужди езици, придружават гостите до множество природни, исторически и културни забележителности в региона с екскурзоводска беседа, трансфер до автогара или летище. Къщата предоставя и паркоместа. Къща за гости Стария Ловеч – едно забележително туристическо предизвикателство.